Виждате, вече са готови елементите на едната паста. Сега им трябва да се минат на червена паста, на такава, на парцалче. Сега ще ви демонстрирам колко бързо и лесно става. Слагате си тук от едната страна паста, от другата страна чисто. Виждате вече как придава блясък и става много по-бързо вече завършването. Минавате от всякъде долу. Вече как изглежда. Благодаря ви.